Ναι, άμα το προβορνολίδετσα. Ναι, άμα το προβρεστό. Ναι, ναι, ναι. Πρέπει να μνόγω γόσο. Μνόγω στον γόσο. Μνόγω, μνόγω. Ще направя, ето аз си направих вече на момиче и тя се опитва сега да ме да кара да превърна отново в момче, но аз не искам. Аз съм лоша. Хубаво ли е да си лош? Не! А хубаво ли е да си добър? Да! А хубаво ли е да слушаш класическа музика? Да! Абе как може така бе, деца? Много ме обърквате. А хареса ли ви това изпълнение преди малко? Да! А какво правим сега? Аз съм напълно безработна, наистина оставам безработна. Сега... Няма да те превърна. Сега? Не. А ако те накарам да танцуваш? Да танцувам аз? Да. Глупости, да. Аз не танцувам. Аз от 300 години не съм танцувала. Ама, е така си флейтата... стоя в кабинета сама, никой не ме вика като вещица вече. Не знам защо така се получава. Флейтата е вълшебен инструмент и тя може да те накара дори да танцуваш. Но освен това е вълшебна, защото има толкова красив и неповторим звук, че всеки, който чуе флейта, никога не може да я обърка с друг инструмент. А виж какво? Ти повярвам, ако децата затанцуват вследствие на твоето изпълнение с флейта. Ако те танцуват, аз ще ти повярвам, че тя е вълшебна. Ще танцуват, но освен това, първо децата могат да познаят звука на флейтата. А, няма да могат, няма да могат, няма да познаете. Няма да можете. А искате ли да направим една игра? Искате ли готови игра? Готови ли сте? Да. Сега, ще си затворите очичките. Ето така. И ще чуете различни звукове, които идват от инструментите на оркестъра. Ако чуете флейта, казвате да. Ако чуете друг инструмент, казвате не. Не. Задачата е да познаете звукът от флейтата, който аз съм сигурна, че няма да познаете. Ще можете, деца, нали? Да! Няма, защото, няма да можете, защото няма. В противен случай... Е, глупости, сега ще видим. Да помириш звука на флейтата, това вече е много защото интересно. Защото си много близо, да. Да. Но моля ви, познайте, защото в противен случай може да ме превърне в жаба, черви, хипопотам, да, някакви нещо... такива прекрасни неща. Ще й помогнете ли? Да! А на мен не е така ли? Ох, добре, нека да чуем. Аз искам да видя сега. Вие дали ще познаете звукът от флейтата? Затворете само да ти кажа, че ако някой се отвори очите, ще го превърна и него в нещо лошо. Затворете сега всички дечица очи и да чуем няколко различни инструмента. Не! Браво! Е, как браво? Добре де, продължаваме нататък. Това не беше флейта. Е, не беше флейта, вярно е. Да чуем следващият. Не! А я пак, че не чух аз добре. Не! Ама вие чувате ли звука? Какво беше това? Цигулка! Ех, тия пък деца всичко чуват, да му се не види. Всичко чуват и знаят. Да, да чуем следващият инструмент. С затворени очи. Не! Нека да чуем един последен. Да! Добре, деца, познахте. Аплодисменти за вас. Браво! Обаче, аз не съм съгласна. Някои от децата гледаха и не бяха с затворени очи. Ах ти подла вещица, нали? Така ли се говори, деца? Така ли се говори? А тя не си изпълнява. Тя не си изпълнява обещанията, нали? Е, да, аз съм вещица, на мен по договор така ми е написано. Аз трябва да съм лоша и да не си спазвам обещанията по принцип. Добре, тогава хайде да потанцуваш малко, искаш ли? Аз няма да танцувам, защото не съм танцувала от 300 искате години. Искате ли вещица? И не се е намерил никой, който да ме накара. Хайде да видим, ако моите приятелки Кремена и Яна дойдат тук, да видим дали няма да се разтанцуваш, защото ще ти изсвирим танца на трите тръстикови флейти. Аз ще се разтанцувам, само ако децата ме разтанцуват. Ако станат те да танцуват тогава... Аплодисменти за Кремена и Яна! А деца готови ли сте? Ще танцувате ли? Ех, да му си не види! А дечица, вие всички, ако вдигнете ръчички, както се държи флейтето, така надясно... И танцувате му много дясно, тихо. И по този начин ще стане танца на 300-та флейти, нали така? А, няма да го направите, сигурна съм. Няма да го направите. И този път ще спечеля аз. Че? Да, ще видиш. Thank you.